да изчакам фотография да Добър ден. Гласувахме активно, победихме апатията, но недоверието в българската политика все още е голямо и не предстои много работа. Това е само първата стъпка за възстановяването на това доверие и на обществения договор. Малко или много, аз съм учуден, но явно това е желанието на българските, така че остава на него да видим дали ще поеме проруски курс или ще продължи все пак прозападната политика, която малко или много се следваше до сега, дори и от ГЕРБ. За Радев ми е трудно да се прецени какво може да се очаква от него, тъй като в предизборната му програма и кампания общо взето не изрази никакви конкретни идеи как смята да управлява и какви точно мерки да предприеме за справяне най-вече с олигархията, която дори не можа да назове.